В началото на първото правителствено заседание Главчев призова партиите да се концентрират върху предизборната кампания и увери, че правителството ще остане неутрално и равно отдалечено от всички политически сили. А ние ще продължим да си вършим работата така, както я вършихме и в предишния състав на служебното правителство. Ще бъдем, гарантирам, че ще бъдем равно отдалечени от всички политически сили. Използвам случая да ги призова да се фокусират върху предизборната си кампания, а не толкова върху служебното правителство. В хода на заседанието Главчев съобщи, че министърът на иновациите и растежа Росен Карадимов ще бъде координатор за изборите и ще осъществява важен диалог с Централната избирателна комисия, което е ключово за успешното провеждане на изборите. Мисля, че ще е добро решение. Днес ще вземем такова на Министерски съвет, с което координатор по изборите да бъде министъра на иновациите и растежа Росен Карадимов. Смятам, че той ще осъществява добър диалог с Централната избирателна комисия, който е в основата на добрия начин да бъдат проведени, проведени изборите. Премиерът коментира и процеса на номинация за еврокомисар. Тук е мястото да благодаря на парламентарните групи, които се отнесаха изключително сериозно към този въпрос и представиха кандидати, които вие ще разберете, че ще ни е трудно да вземем решение кои да бъдат номинациите. Колкото до разпределянето на ресорите, би трябвало тези, които се занимават с външни работи, и не само с външни работи, ами и с европейски въпроси, да зная, че разпределението на ресорите става на Европейски съвет. Всичко друго са абсолютни спекулации, няма разпределени ресори. Това, че сме се забавили, закъсняли сме, е абсолютно несъстоятелно. Малко след заседанието стана ясно, че Екатерина Захариева и Юлиян Попов са одобрените кандидатури за член на Европейската комисия.